6-годишна история, трета природно-математическа гимназия, Методий Попов достойно утвърждава своето име сред водещите образователни институции в град Варна, съчетавайки традиции, иноваторство в обучението по направленията природни науки и икономическо развитие. Образователната институция, директор госпожа Красимира Далечева, се обучава в 664 ученици. Днес гимназията е средище на знанието и устрем към високи постижения. Учениците, вдъхновени и подкрепени от своите учители, вървят уверено със своя път към науката и ученически разрастване. През изминалата година гимназията бе освоена с грамота за съзнание, кратко образование за участие в науката, знак за качество, високо признание за последователността, работата в професионализма и стремежа към устойчиво развитие. Честит празник на природно-математическа Честит празник в математическа гимназия доктор Петър Перон. Училище с висока степен на обществено одобрение не само в град Варна, но и в страната, съхранило и обогатило най-добрите традиции на българското възрожденско и следовъзрожденско образование, както и на новаторството на българската образователна мисъл и практика. Честит празник в математическа гимназия доктор Петър Перон. е пред водещите образователни институции в града. Спокойно и творчество ще може да работи с създаването на